Добро утро. Взех си нещо. Пак отново. Накладчици. Последния път, като карах, ми се стори, че задната хич я няма, докато предната доста добре хваща. Нямам представа какви са, стават ли, не стават ли, проба гречка. Здрасти. Студено е вече, зазимявам. Не съм от коравите мотористи, които ще карат зимата. Нищо, че живее на морето и не е толкова студено. Прибирам го и направо, че караме. PMM Beats.
Еми толкова, поработи малко като за последно за тая година. Беше 7 градуса, сега показва 9, става, не е много студено. Ще се опитвам все пак да измислям някакви епизодчета във времето. Може да не е всяка седмица. Нещо ако поръчвам ново. Имам да ремонтирам споилери, мисля да заснемам процеса. Имам фаровете, трябва да си довърша. Но не мога да го отворя. Единия лесно го отворих, другия се пъне, слага го във фурната, нагрява го с пистолет, стопъл въздух, не мърда. Ще търся някаква химийка, която да разгради лепилото. Трябва да се отвори, да се почисти. Може би пак ще ги полирам, сглобявам. Рефлекторите ще бъдат боядисани, понеже са много износени. Взел съм си лед кружки, които не се нагряват толкова и не мисля, че ще имам проблеми с рефлекторите. И колкото свети толкова, аз няма да го карам вечер. Важното е да свети, да се вижда, че свети, да ме виждат другите. Прибирам се. Ако са ви интересни неща с колата, мога
да се взема да качвам също, като правя някакви подобрения, пишете някой коментар. Може да преименувам и канала на PMM Automoto. Айде!